в едно от ключовите събития за 2014 година е за агросектора ЕБАТ Агро през август месец. Какво могат да очакват земеделските производители от страната от изложението? Надявам се, че до края на август месец новата програма за развитие на селските райони ще бъде готова и земеделските производители ще бъдат в пълна готовност да говорят за своите бъдещи планове, инвестиции с всички изложители на БАТА Агро. Ние считаме, че тази година БАТА Агро, старта на БАТА Агро в малко по-късен период, както беше решено 26-29 август, ще съвпадне с старта на новата програма и това ще бъде един от ключовите моменти за провеждането на тази годишната. Искам да подчертая пето юбилейно изложение на БАТА Агро. Другото важно нещо е, аз не мога да ви открия всички новости, но другото важно нещо, което искам да ви кажа, особено важно, е свързано с демонстрационното поле, което тази година ще бъде много по-голямо. Ще бъде много по-голяма възможност за демонстрация на машините, тъй като стигнахме до извода, че това, което използвахме е малко и не дава пълни възможности. Второто много важно нещо за всички изложители, включително за всички посетители, са няколко битови въпроса, които успяхме да решим. Това е захранване с достатъчна помощност електрозахранване до всеки щанд, вода до всеки щанд и канализация до всеки щанд. Това е много важно, тъй като все пак сме на полето и е много съществено за провеждането на изложението, защото виждате как всички изложители се стараят и наистина изложението изглежда много добро, много професионално, много европейски и това беше едно от нещата, които трябваше да решим. Третия важен момент, много пъти ме питат и аз винаги отговарям, да, влакче ще има, влакчето е договорено, тъй като наистина изложението е много голямо, дълго е по пистата.